Здравей! Здрасти! Тук съм по повод на един твой статус във Фейсбук, който малко ме шокира. Шокирана от гледна точка на това, че не съм го очаквал. Разбрах за случая после, който ти ще ни разкажеш, но това обругава много. Знаеме как командните доктори, линейки имат стълкновения с хора, има недоволни хора. Никога не съм очаквал това да се случи с ветеринарен лекар по това поправка, защото професията ви е благородна. Никой не става ветеринарен лекар, защото ще си купи майбах. И съм доста шокиран. Ще ни разкажеш ли за случая? Ами аз знам за случая, колкото нали, е написано, в смисъл не съм пряк участник в него, но като заместник-председател на Съюза така достигнаха до мене материали и информация по въпроса. Аз не съм компетентен орган, който да разглежда кой е крив и кой е прав, но единственото, което виждам като гражданин, като председател, заместник-председател на Български ветеринарен съюз и като ветеринарен лекар, е едно арогантно отношение от страна на клиентите към ветеринарен лекар. Дали е с лекарска грешка, дали няма лекарска грешка и така нататък, има съответните институции, към които претендиращият може да се обърне. Това са контролиращите институции, като БАБХ могат да се обърнат с жалба и към нас. Ние имаме комисия по контрол на професионалната етика, която може също да вземе отношение по този въпрос. Аз не съм част от нея, аз съм заместник-председател на Съюза. Така че има начини, по които това да се случи. За съжаление, обаче, тези хора са решили да тръгнат с грубо отношение към колега, което за мен е недопустимо. А що се отнася до случая, куче, което постъпва в ветеринарна клиника в Пловдив, диагностицирано е с временна диагноза гастрит, възпаление на стомаха, тъй като имало симптоми на гастрит. По думи на колегите, би трябвало да се върне на контролен преглед. Не се е върнал на контролен преглед, отишло е в друга клиника. В другата клиника какво и как е говорено не се знае. Диагностицира се превъртване на стомаха и кучето, въпреки съветите на колегите, се прибира вкъщи и съответно умира. Тоест, то дори не е направен опит да бъде оперирано, а такова състояние изисква спешна операция. За съжаление, животното си заминава, стопаните са разочаровани и така това е някакси нормална психологическа реакция на хората, на да обвинат някой, да, при гняв, за да може би да се почувстват по-добре. Сега кой е крив и кой е прав, както казах, има институции, които могат да установят и ако тези стопани имат желание, нека да си ги потърсят правата по съответния ред. Но не и по този начин, така че да засегнат психическото състояние, физическото състояние на колега с заплахи, преки за, така, доколкото знам, за смърт, за изнасилване и други такива неща, което е абсолютно недопустимо според мен. 21 век сме. Да, трябва да е абсолютно недопустимо за каквото и да става въпрос. Нали, това е, айде, нали, да не го класифицирам като самоуправство, но всеки може да заплашва. Сега, да, пак ти го каза много хубаво, не сме нито ти, нито аз в позицията на това да отсъждаме. Аз не съм Жоро Игнатов, нали, не водя съдебен спор. Тук ми е по-важно и това, заради което дойдох при теб, е как се чувства един човек, защото зад професията първо имаш човек. На първо място си човек, след това си професия. И ти на първо място си Димитър Яновски, след това си ветеринарен лекар, както и аз на първо място съм Иван Пасков, след това съм актьор, треньор, ютубър и така. Да. И втория ми въпрос, или да ти го задам после. Нека да отговоря сега на това нещо. Ние сме хора, разбира се. Не сме безгрешни и се случва да направим грешка. Умишлена или неумишлена, случва се да се случи това. Съответно, пак казвам, има кой да съди за това, да, какъв е типа грешката. Но ние имаме чувства, имаме праг на търпимост, имаме нерви, така
образно казано. И просто наблюдава се една тенденция към нетърпимост между хората. Не само като наши клиенти и пациенти, нали, собственици на нашите пациенти, а и по принцип. Това може би се случи след пандемията от коронавирус. Хората се изостриха, някои се станаха абсолютно недоверчиви. Това много усложнява нашата работа. Значи, нашата работа е ние да лекуваме. За да лекуваме, ние трябва да имаме доверие между пациента и между клиента, разбира се, защото ние работим пряко и с неговия стопанин, нашия клиент. Ако нямаме такова доверие, то по-добре да не се продължава натам. Ако не се изгради такова доверие, ако ще ме гледаш с едно на ум през цялото време, ми има достатъчно клиники, не е само моята. Да, свободен си да потърсиш... Ти там ще гледаш недоверие. Да, за съжаление. Да, ако ти си такъв тип човек, винаги ще бъдеш такъв тип навсякъде. Да, някой път не се получава спойката между клиента и лекаря, но в други случаи просто клиента е винаги мнителен към всяко едно нещо. Нашата цел е, да, ние взимаме пари. Естествено, ти си учил, това е абсолютно нормално, защото нямаме здравни каси, нямаме такива неща, всяко нещо струва много пари, в медицината всичко е скъпо, изключително скъпо. Ти трябва да си подготвен, че когато имаш домашен любимец, имаш разходи по него. И когато доведеш домашния си любимец, както преди малко стопанина доведе своя лабрадор тук, трябва да очакваш и най-лошото, т.е. трябва да си подготвен с това, че ще има плащане. Но нашата цел е да ти излекуваме животното. С цената на пари, разбира се. Ние не сме Господ и не можем да лекуваме винаги с хепи енд. Т.е. Да, има случаи, в които се случва и смърт. Да. Нали? Особено когато се закъснее. Няма лекар, който да иска да му умрат пациентите. Това съм 100% убеден в това нещо. Така че, нали, разбирам, че 100% е когато твоето животно почине при мен, примерно, но няма човек, според мен, който е завършил ветеринарна медицина, да е щастлив от факта, че твоето животно или на някой друг е умрял. Това просто е против всякакви нормални, етични, човешки и всякакви други норми. Тук е момента, бях го запазил този въпрос за по-късно, но тук е момента, ми подсказваш и ще попитам директно тебе като човек. Защо стана ветеринарен лекар? Ами, аз станах ветеринарен лекар, защото винаги това съм искал да правя. Когато бях малък, имаме една вила тук близо до София, в която аз така започнах да имам контакт с животните. Имахме една съседка, Бог да я прости, почина, тя гледаше кози, свине и аз на 3-4 годишна възраст бях винаги там в нейната фермичка. Дълги години помагах безвъзмездно, защото от мене това ме... Сега като говоря, настръхвам за това, защото това ми доставя удоволствие. Моите родители, за щастие, видяха, нали, в мен тези желания и продължиха да ме насърчават в тази насока. Затова завърших и средно училище с биология и след това започнах и в факултета по ветеринарна медицина в София. Въпреки че ме приеха и на двете места, но реших, че ще остана в София, тъй като тук съм роден. И така, в крайна сметка станах лекар. Много емоционално беше завършването ми, защото това бяха 6 години, в които освен учене много сериозно, много труд, много ходене безвъзмездно на практики и стажове, беше мечтания момент в крайна сметка. И влезнах в морето на ветеринарните лекари с притеснение, с увереност, но и с притеснение, че аз от тук нататък започвам още повече да уча. Да, то винаги е така. Добре, ето ти веднага парадокса, който най-вероятно се е случил. Нарочно те попитах това нещо, защото ти беше толкова откровен като човек. В този момент аз идвам с двете камери и решавам, че ти си виновен за нещо. Вправото ли съм от гледна точка на професията си да те излагам?
Пак, нали, не слагаме това да съдим някой, но според мен не това е начин. Ами не смятам, че това е начин. И тази камера, която в момента те снима, дава ли ми властта? Категорично не. Защото безгрешни няма. И най-вероятно, както каза ти, няма. Освен, че доктора не желая на никой свой пациент смъртта, той едва ли, някой и хуманен, и ветеринарен лекар може да мине без това. То няма как да не се категорично, случи. Когато ти работиш и колкото повече работиш, може да се случат грешки, които да направиш, или пропуски, които да направиш в диагностиката или в мнението си за даден случай. Това се решава по друг начин. Както вече казах, има съответните компетентни институции, които ще решат какво наказание да ти наложат, ако установят, че ти имаш грешка за нещо. Но по този начин да излагаш някой или да го накараш, той да се почувства толкова зле, че да се откаже от професията си, или да загуби бебето си, или да се разболее психически, това е недопустимо. За съжаление, ветеринарните лекари сме на първо място в световен мащаб по така ранна смъртност, по психологически проблеми, психични проблеми, алкохолизъм и други такива. Точно може би защото натовареността и стреса, който поемаме, не е малък. Напълно съм съгласен с теб, защото да, няма как без това. Дали е грешка, дали може и ти да си завел животинчето късно. Ти знаеш, аз съм загубил 2 кучета на 3 месеца и няма как да обвиня ветеринарния си лекар, който ти добре познаваш, това е Траян Пеношлиев, който много обичам. И сегашното ми куче се лекува при него. Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.